Добре, ракетите просто да стават. Погледай го! Той ги начва! Той се си вика, ай колко съм боб. Направих ала, къпър. Какъв беше този смях? Тъгната. Погледни си, каква дъвка си е. Ти си... Кашкавал. И какво ние сме бъдещето на тази държава? Кашкавал е го дух. Бен. Калин, внимай, че ме примамваш. Ти я ме жалиш. Когато искаш нещо, трябва да знаеш както го искаш. Имаш и ганг бист. А ти имаш ли гак рефлекс? Имам. Не. Не си такова на много хора. Нали знаеш кой е гак рефлекс? Много, ама с малки пиши. Ще ти дам да милиш като да се...